ученици от 5 до 12 клас в Стара Загора имат възможност да се включат в безплатно 4 модулно обучение по информационни технологии. Той е по инициатива на Старозагорския народен представител от ГЕРБ Радостин Танев и на общината с подкрепата на три водещи IT фирми. Обучението ще започне през ноември и ще продължи до края на учебната година. Целта е да се превърне в традиционно. Първият модул е по информатика и преподавател ще бъде един от треньорите на националния отбор по информатика Павлин Пеев. Втория модул ще бъде роботика. Тук имаме подкрепата на една от, така бих казал, най-големите или най-голямата фирма в България, която се занимава с мехатроника. В третия модул ще се изучава виртуална реалност. Имаме щастието един от водещите експерти в тази сфера, именно професор Овчарова, която е професор в университета в Карлсруе и декан на факултета по виртуална реалност, да застане също зад нашата идея и да ни подкрепи в това. Тя, когато бъде в България, съответно ще може да преподава на учениците. Четвъртият модул е стартъп. Безплатното обучение по информационни технологии среща пълна подкрепа от ученици и директора на Търговската гимназия Княз Симеон Търновски в Стара Загора. Смятам, че е много полезна, тъй като специално нашите ученици, пък и учениците от другите училища, ще имат възможност за професионално израстване и за надстрояване на знанията, които са получили в училище по информационни технологии и да навлезнат по-дълбоко в детайли в така наречената виртуална реалност. Надявам се, че ще придобия умения в сферата на програмирането за виртуална реалност и още така много знания, свързани с IT и технологиите. Със сигурност бих се възползвала от него, защото все пак има много интересни неща, които могат да бъдат предложени на ученици, на хора на моята възраст и различна също. И тези неща наистина ме вълнуват и ме интересуват. Желаещите трябва да подадат заявление до 1 ноември в сградата на Център за подкрепа на личностно развитие в Стара Загора, а от понеделник ще могат и онлайн.